Лесно ли се обслужва 9 G-Tronic на Мерцедес? Нека да видим. Ще са ни необходими 10 литра масло, нов картер, 10 нови винта, 2 преливни тръби. Започвам с източването на маслото. След като маслото се е източило, мога да монтирам новия картер. Мога да пристъпя към източването на маслото от хидротрансформатора. Ще налея 10 литра масло. Маслото е вече в кутията, време е да направя обезвъздушаване на системата. Сега ще задействам и последната стъпка от обезвъздушаването. Когато струята започне да насича, значи нивото е готово. Напиши в коментар, ако ти се стори лесна смяната.